Здравейте, скъпи представители! Аз съм Ели, вашият бюджет и дигитален амбасадор и днес имам удоволствието да ви представя най-новото попълнение в нашата най-любима и най-продавана серия Today, Tomorrow, Always или така наричаният от всички нас TTA, а именно TTA Everlasting. Нека се забавляваме, учим и извличаме най-доброто от времето си заедно. Гледайте това видео, не забравяйте да оставите своето име и номер на представител в коментар, а като комплимент ще получите мостричка на нашия най-нов серум от Power Stay, който ще получите в кампания Бета. Готови ли сте да започнем? Споделете ми в коментар тествали ли сте ароматите от серията Today, Tomorrow, Always и кой е вашият фаворит до момента. Надявам се, че имате фаворити, а сега нека разгледаме и повече за марката и нека тези от вас, които не са пробвали все още марката ни, да я изпробват. Сега, когато знаете, че сме тук, за да научим нещо най-ново, нещо иновативно от серията Today, Tomorrow, Always, нека да разгледаме и какво представлява нашата марка. Знаете ли повече за нея? Напишете ми в коментар какво знаете за марката ни. Няма да ви мъча повече. Today Tomorrow Always е бранд, който предизвиква настроение да отпразнуваме любовта и специалните моменти, които оформят историята на истинската любов с характерния си цвят и букет от нероли. Нероли е използван във всеки един от ароматите. Също така нашите аромати са висококачествени, които издържат дълго, точно както истинската любов ще направи вашите специални моменти незабравими. И това може да го използвате като текст за вашите постове към приятели, познати. Това е най-истинската обичана и първокласна марка на Avon. Общо взето можем да я опишем с три думи. Модерна, като представлява модерен поглед на любовта през 21 век. Изтънчена като елегантна марка, която е направена с помощта на най-висококачествените съставки. И разбира се, романтична като една любовна история. Ето ги нашите аромати, като всеки един от тях представлява любовна история. Вече преминахме през ДНК-то на марката. Настоящето портфолио пресъздава един различен етап на любов и сега ще ви преведа през него. Today, Tomorrow, Always Today е аромат за преживяването, вълнението от нещо ново. Today, Tomorrow е усещането, първият момент от страстта и интензивността на нашата любов. Today, Tomorrow, Always е аромат с успокояващо чувство на любов, който трае вечно.
Today, tomorrow, always, this is love е аромат за изразяване на същността на любовта и всъщност това е един от моите любими аромати от серията. Today, tomorrow, moment е аромат за създаване на моменти, които ще се ценят за винаги и нашето попълнение Today, tomorrow, always е очакването на срещата като единствения. Настоящият диапазон е изграден върху представата за любовта между вас и някой друг и как тя се чувства по времето на тези различни етапи от вашата любовна история. А кой от тях е вашият любим? Сигурна съм, че имате любим аромат. Не забравяйте да ми го споделите в коментар. Със сигурност ще прочета всички ваши коментари. А сега е времето да преминем и към нашето най-ново попълнение. Today, tomorrow, everlasting. Everlasting от английски означава вечен. Въз основа на името си, какво означава според вас? Като разберете неговата всъщност, че то означава вечен, това е тълкуването като вечността на вечната любов, или именно това е любовта, която трае до края на времето и е безусловна. А сега е време да научим повече по този въпрос. Представям ви Today, Tomorrow, Everlasting. Това е аромат, който празнува безусловната любов във всичките й форми и илюстрира вечната връзка, която ни свързва с тези, които обичаме. Питате ли се какво е безусловната любов? Това е нашият най-голям подарък в живота, като връзката, която споделяме с любимите си хора. Това са нашите близки, нашите майки, нашите сестри, нашите приятели и най-големият подарък в живота е връзката, която споделяме с тях. Today, Tomorrow, Everlasting направи нещата малко по-различни. Чрез него Еван е използвал съставки, които се наричат УВ аромати. Питате ли се какво е UV аромати? Това е именно технологията усети вкуса, която е вид начин за изразяване на вкусовете, които са вкарани в аромат. Това е техника за извличане от опита на парфюмеристите и техните творения. Съставките предават текстура, апетитна емоция и иновация на нашите най-нови аромати. Преодолявайки през пропастта между самите вкусови аромати, емблематичните вкусове сега са артистично трансформирани в аромат с натурални и синтетични съставки. Именно в Today Tomorrow Everlasting имаме бадемово мляко УВ, което е комбинация от мляко УВ и печен бадем и е избрана да предизвика силните емоции като успокоение, комфорт и радост. За да направи един уникален аромат, Avon има емблематична съставка, а именно, както казах и по-рано, в Today това е съставката Neroli, която е улетителна съставка за нашите всички Today, Tomorrow, Always аромати. Avon използва най-високото качество на съставки в своите аромати и сега ще преминем през ключовите съставки, които нашият най-нов аромат Everlasting има.
Той принадлежи към флоралните аромати, разбира се, има цвят от нероли, като върхова нотка с сърцевидна нотка, която усещаме на самото бадемово мляко и цвят от бадеми и топли мускуси в базовите му нотки. Всички тези съставки именно му придават аромат, който можем да опишем като комфортен, успокояващ и кремообразен. Дойде моментът да представим и нашият майстор парфюмерист Оливър, който описва Today Tomorrow Everlasting като полъх на свежа и чиста любов, която надхвърля романтиката, изпълнена е с радост и благодарност. А именно това е нашият майстор парфюмерист, който е добре познат и уважаван в света на ароматите, е създал някои от най-емблематичните марки, които виждаме и тук отдолу. Това са UCL, ароматите на Avon Today, на Dolce Gabbana и много други. А някой тук иска ли да сподели любовната си история на вечна любов? Това може да е към дете, към съпруг, към приятелка. Ето един начин как можем да го представим на нашите клиенти. Не забравяйте, че това е примерен текст, който може да перифразирате или да промените със своя собствен почерк, да изкажете вдъхновението си за марката, да покажете на вашите клиенти, че той изразява тази вечна любов. Отделете малко време, за да помислите как може да го кажете на клиентите си, като може да използвате и това, разбира се. Тук ще ви оставя малко време да помислите и също може да ми напишете в коментар какво измислихте и как бихте го описали вие на вашите клиенти и потребители. Ще се радвам да ми напишете в коментари. А сега да си поговорим и за няколко допълнителни продукта, които може да предложите на вашите клиенти и разбира се да увеличите вашите спестявания. Ароматът TGA Everlasting се предлага с луксозно суфле за тяло, което е нежно суфле за тяло и е идеално за да задържи аромата по-дълго. Увеличете спестяванията си, като го предлагате с този допълващ продукт. Помислете за препоръчването им като комплект, за перфектен подарък през цялата година е подходящ, така че съм сигурна, че ще се справите. Малко по-късно ще разгледаме и мотивационната ни програма този месец, именно с TTA. Време е за тест. Ще ви оставя малко повече време, за да може да отговорите на нашите въпроси. Кои ключови съставки стоят в основата на TTA Everlasting? Към коя ароматно семейство принадлежи? Коя е ключовата съставка в върховите нотки на TTA Everlasting? Какво е вдъхновението за вечността? Каква ключова съставка седи в базовата нотка и какво представлява марката TTA?
Очаквам вашите коментари. Разбира се, нашите ключови съставки са бадемово мляко и есенция от бадемов цвят. TTA Everlasting принадлежи към флоралното семейство. Неговата ключова съставка е нероли. Вдъхновението му е настроението да отпразнувате любовта и специалните моменти, които оформят вашата история. И историята с любимите ви хора с характер от нероли и бял цветен букет, така можем да го опишем. Неговите висококачествени аромати, които издържат дълго, като истинската любов, ще направят вашите специални моменти незабравими. Това е нашата най-преминална марка аромати на Avon и това е нейното описание на кратко. Сега е време да увеличим спестяванията си с GTA и да разгледаме нашите специални оферти. Започваме с офертите в брошурата. Разбира се, TTA ароматите, дамски и мъжки, в цялата си прелест са изложени най-отпред в нашата брошура, за да грабнат вниманието на нашите потребители. Разбира се, няма по-подходящ начин от това да предложиш TTA, като избереш от страхотната оферта с мостри, за да я предложите на вашите потребители, които да я опитат и да преценят кой е техният любим аромат. Носете винаги с вас самият аромат, ако го имате от демо офертите. Споделяйте мострите към всяка поръчка. Споделете мостри на потребителите, които имате, които вече са поръчвали от вас продукти TTA. Със сигурност може да им хареса. Със сигурност този аромат ще ви донесе много полза, защото излиза в точно пролетният момент, когато се търсят по-флорални аромати. И разбира се, не забравяйте за всеки един предстоящ празник да промотирате TTA ароматите. Така ще имате специален повод, ще изградите лоялно с клиентите си, защото всеки един клиент, който харесва TTA, определено и му го препоръчате, определено ще бъде ваш лоялен клиент. Разбира се, не забравяйте да предлагате парфюмният лосьон за тяло или така нареченото ни суфле, мини аромата, крема за ръце, който ще бъде наличен през месец май за поръчка заедно с парфюма. Така имате много големи шансове да увеличите вашите спестявания. И разбира се, нека разгледаме нашата мотивационна програма. Тук не е включено, но за всички нови представители в ниво бронз до 15 април имат възможност да поръчат един аромат с специална отстъпка от 25%. За всички останали аромати, представители, които са ниво злато и нагоре, може да се възползвате от тези оферти. 30% отстъпка с поръчка на 2 аромата комплекта или 35% отстъпка с 4 аромата и комплекта или невероятните 40% с поръчка на 8 аромата или комплекта, които съм сигурна, че много от вас ще достигнат и ще вземат максимума.
Разбира се, няма как да ви говоря за оферти без да разгледаме и тяхната себестойност. Ако поръчате два аромата, то цената в този каталог ще е 73,98, което с 30% отстъпка прави 51,78 за Avon или 22,19 за вас. При поръчка на 4 аромата имате стойност 147 лева и 96 стотинки, от които с 30% отстъпка трябва да платите към Avon 96 лева и 17 стотинки и за вас остават почти 52 лева, което си е вау оферта. За тези от вас, които са много мотивирани да продават, имаме оферта с 40% отстъпка. Ако поръчате 8 аромата, те ви излизат на 295 лева и 92 стотинки, от които към Avon трябва да платите само 177 лева и 55 стотинки или за вас да останат 118 лева и 36 стотинки. Вие към коя оферта сте се насочили? Споделете ми в коментар. И една оферта за супер, супер мотивираните хора. Аз поне много се мотивирах, когато я видях. Разбира се, имаме пролетни ваучери, които са с отстъпка до 45%. И съответно, ако имате поръчка за минимална стойност от 25 лева от брошурата или дигиталните оферти в кампанията, до 21 април може да си вземете най-новия TTA само за 30 лева и 99 стотинки. Представете ли си колко ще спестите, като имате пълната си отстъпка върху тях? И то на намалената цена. Съответно, се включете и в нашето предизвикателство. Тези, които от вас поръчат най-много парфюми TTA Everlasting, като минималната поръчка е 10, ще участват за този прекрасен козметичен органайзър, като условията на играта може да видите и във вашите фокуси. Ако желаете, мога да ви споделя този банер отделно, ако ви е интересно. Благодаря ви за отделеното време. Ако все още не сте написали вашето име и номер на представител в коментар, то сега е момента да го направите. Ако имате въпроси, не забравяйте да ми ги споделите в коментарите. Ще отговоря на всяка една от вас лично. Благодаря ви и до скоро!